Здравейте, интернет приключенци! Днескашния 20 август 2024 година дойдохме в село Неофитрилски и специално да посетим исторически парк. И днеска ще направим една разходка вътре, да видим какви чудеси са направили тук хората в исторически парк. Вече виждам копия на някакъв Джонс. Индиан ли е? Сега ще влезем да погледнем. Тук има деца пристигнали. Температурата е добра за разходка и за разглеждане. Днеска е вторник. Няма много туристи, което е много добре за нас. Повечето туристи идват събота и неделя. Големи красоти тук. Големи красоти. Добре е направено. Дигаш мост. Това ще влезем да видим вътре как е. Много добре изглежда. Така че потапяме се навътре. Исторически парк Неофитрилски, 20 август 24 година. Ето влизам ви в фоето, където започва всичко. О, каква решетка има тук. А, някой е посмела да излезе и трак! Веднага го заловстват. Господин Кирилов? Как е? Много е хубаво. Сега ще влезем да видим вътре как. Сама, де е хубаво, детайлите гледа. Всичко е питнато да си бе майка. Добре, сега ще го проверим. На ръка е само истински майстор. Ето видяхте инфлуенсъра Киро Брейка. Тук има макети направени. Ще разгледаме. Вижте какви красоти. Това са бъдещи проекти най-вероятно. Но, както казват, хубаво е човек да дойде и самичък да види какво се случва тук. Много хубави икони има. Така че след малко се потапяме навътре. Почихме се в холната такса. Сега влизаме навътре да разделяме парка. Тук има още други работи. Предверия. Разни изложби. Братята Кирил и Методи. Меч видно. Лък. Най-ценното нещо. Българското знаме. И от тук започва парк. Историческия парк, вече влязаме. Много красиво, много хубаво направено. Но най-хубаво е да дойдете сами, интернет приключенци, сами да си видите красотите, които някои българи са направили, които милеят за България. Няма как да се опише, няма как да ви го покажи една камера, която снима. Трябва да дойдете сами да се убедите в нещата, които са направени, по какъв начин са направени.
красотата е голяма. Паветите са много добре наредени. Сградите са много хубаво направени. Сега ще видим и по-нататък. Има езерце с водни глина. Това тук са къщички. Сега ще видим какво става вътре. Потапяме се в първата къщичка. Само секунда, моля ве. Добре. Епохът 6000 години преди новата ера, когато хората започват да водят уседно на живот, да стоят такива свои домове, как ги правят, препитат пръчки и мажат кала, глина, слама, кепич. Покривът разцика и пръти. Ето това са хромели, ръчни мелънца. Когато си деца да видите хромел. Те правят хляба на времето. Ето тук сагат жито, лемят основно, търкат, тук стане на брашно. 4 часа за един хляб по това време минимум. Пеш за котвене, отопление. Нощвата, където месят хляба. И тези две дубки служат като зърно хранилища. Естествен хладилник на времето. Под земята по-хладно и там храната. Големият се твърла се нарича питус, там съхраняват брашното. И така че не станат. Продължаваме по-нататък. Да разгледаме и другите къщички. Определено с тази изолация, която има, нали, не е стилопор, не е каменавата. Кирпич. Температурата е разлика поне 12. Между 10 и 15 градуса вънкашна и вътрешна температура. Значи не мога да снимам абсолютно всичко. Най-добре ще е всички, които харесват исторически парк, да дойдат и да го видят със собствените си очи. Излизаме тук навънка. Да видим какво става в другите къщички. Излизаме в другата къщичка. Много яко е направено абсолютно всичко, но както ви казах, няма как да снимам абсолютно всичко, така че по-добре е да дойдете сами да видите. Тук е холова гарнитура с цил 6000 години преди Христа. Тук други подръчни материали. И ето един, както казват, човек от пра историческо време. Но най-добре е вие сами да посетите исторически парк. Огнище. Лигавца. Кочена порта. Интересни работи. Продължаваме. Нататък. Интересно направени тук всички тези къщички. От глина, дърво и слама. За покрив, така че всичко трябва да се гледни, да се види. Излязахме от района с къщичките. Зид има тук направен. Но е тази правото, 2 метра широк. Хубаво косена ливада. Много добре подредено. Езерцето ще го снимаме и него по-късно. Най-вероятно ще трябва да направя повече от една час за исторически парк. Върба. Да, па я дръпнула.
има друга сграда. Явно нещо е в ремонт. Да, обектът не работи. Много хубава дървена врата. Мрамор. Много добре оформен. Следващия път, като го разширят, хората пускат парички тук. Красоти! Красоти! Много приятно за разглеждане. Тук има кът за отдих и почивка с осведяващи напитки. Колесница. Кът за отдих също има тук. Друга впечатляваща сграда. Виждам някакви врати, които съм ги виждал на друго място в България. Ще ги погледнем и тях. Сега влизаме вътре да видим какво става. Уху. Впечатляващи работи. Боец. Уха. Това всичко е намирано в България. Невероятни красоти. Невероятни красоти. Вратата просто няма как да го пиша. Продължаваме нататък. Ще издай да си поема малко въздух. Малка почивка ще направим отвънка на въздух. След това влизаме да посетим по-нататък.